Провокиран от темата за първата работа, за която всички млади хора се притесняват, реших да ви разкажа за моя опит и една готина възможност, която може да използвате. Здравейте, хора! Аз съм Крис. По принцип, не е лошо нещо в живота да имаш план. Да, даже е много хубаво. Но не е лошо нещо да си дадеш свободата планът ти да се променя. Така успяваш да откриваш нови неща, в които може би си добър, и други, в които... Нека ви разкажа. По принцип, цял живот се опитвам да намеря какво е нещото, в което ме бива. И откакто се помня, мечтаях да стана художник. Дали защото на празненството в детската градина ме облякоха като такъв... Дали защото детските ми рисунки изглеждаха невероятно... Ето, пример. Тука имаме... имаме... Това са... птички. Това произведение на изкуството, което е, виждаме, футболен отбор. Ето България играе срещу... И не знам, аз така дълбоко в себе си бях убеден, че ще стана художник. Освен онази седмица във втори клас, в която бях убеден, че ще стана Спайдермен. Спомням си, че по цял ден рисувах. На стълбищата в блока, в училище. И след седми клас влязох в гимназия за изобразителни изкуства. Решен, че след това в 12-ти клас ще вляза в художествената академия. И това беше моят план. Но, както вече казах, да имаш план е хубаво нещо и хубаво нещо е да си позволиш да не го спазваш. В училище имах възможността и свободното време да пробвам различни неща. Не знам как точно и особено не знам защо, но по едно време реших, че ще стана моден дизайнер и ще си направя бранд. И не само, че ще стана дизайнер и ще си направя бранд, ами ще си печатам тениските в кухнята, в къщи. Супер идея! Купих си материалите, правих си шаблона, купих си ситопечата, прочетох някакви неща в интернет, как точно се случват процесите и бях готов. Това, което не осъзнавах обаче, че след като една тениска се напечата, тя трябва да мине през специална печка, която да втвърди боята към тениската и те така да станат едно. Но аз някакси това не го осъзнавах и аз такава печка нямах, а печка все още нямам, те са много големи и много скъпи, но за сметка на това имах обикновена готварска печка. Там слагах тениските една по една, пекох ги, мислех си, че всичко е супер. И може би по-странното от това, че си направих собствен бранд, е, че хора започнаха да ми пишат, че искат тениски. Че... И така, аз печатах, пекох и пращах наляво-надясно. Чаках колаборацията с Off-White. Всичко вървеше супер. Докато не почнаха същите тези клиенти да ми пишат гневни писма, в които искат да им върна парите, защото боята се била разливала след първото пране. Да. Да, има логика. И така бранда пропадна и се насочих към други работи. Преди много години имаше един велик момент в моя живот, в който изсвирих правилно "Мила моя мамо" на детския ксилофон. И така, тогава осъзнах, че искам да се занимавам с музика. И ми отне точно 3-4 урока по пиано, за да осъзная, че не искам да се занимавам с музика. Докато не станах 7-8 клас, когато тази моя любов отново се разпали. Но вече съзнанието на 12 годишен започнах да правя битове. Точно така, преди да беше яко и модерно да си битмейкър. Имаше друг велик момент в моя живот, когато един световно неизвестен американски рапър ми използва бита в негова песен. В смисъл, направи песен върху моя бит. След това DJ Khaled ми звънна, обаче аз бях много зает, домашни работи. Но общо взето беше това с музиката. И сигурно си мислите, тя бе Крис, хубаво, ама ти тук само някакви работи с изкуство си се занимавал, нали не всички сме такива. Внимавайте какво приказвате, защото вие говорите с човек, който е бил в училищния отбор по шах. Иначе съм тренирал и баскетбол, де, цели 2 месеца. Но пък след това велико спортно минало, страшно много се запалих по хип-хоп танците. Тъй като не познах нито един човек, който да танцува, реших да почна да си снимам видеята, да си ги качвам в YouTube и да си намирам така онлайн приятели. Между другото, това беше първият ми сблъсък с снимането на видеа, след това с обработването на видеа. Yeah.
точно по това време в училище започнахме да учим дигитални изкуства. Анимация, графичен дизайн, 3D. Ходех на даскал всеки ден с огромно желание. Тази страст за дигиталните изкуства още повече порасна в мен, когато станах на 16 и започнах първата си работа. Бях нещо като помощник, графичен дизайнер. И си спомням колко вълнуващо беше. Първите ми изкарани пари, които след това не се налагаше да връщам на гневни клиенти, защото боята от тениските им се е разтекла в пералнята. Велико. Ако се върнем обратно, в началото на историята споменах, че си мечтаях да стана художник. Интересното е, че след 12-ти клас, след цяла година ходене на уроци по рисуване, цял живот мечтаене да влезе в художествената академия, същия ден, в който ми беше кандидат студентски изпит, докато рисувах там, осъзнах, че това не е за мен. Сърцето ми вече беше друго, в киното. В това да можеш да създадеш отделен свят, в който да разкажеш история, да разкажеш едно послание, независимо формата, дали е голям филм или влог, това беше за мен. И така, те между другото ме приеха в художествената академия, но аз така и не започнах там. Не, кандидатствах кинорежисура в НАТФИС, там ме приеха и там започнах, където съм и в момента трети курс. Това, което сега осъзнавам, мислейки за целия път, по който минах, е, че в живота, когато минаваш през определения сезон, през определения епизод на твоя живот, когато си вътре в момента, ти много не осъзнаваш какво ти се случва, но осъзнаваш защо ти се случва. Но когато се обърнеш назад и видиш целият този път, виждаш как едното нещо е водило до другото, третото, до четвъртото и нищо, което ти се е случило, не е случайно. Така че минаваш ли през дори труден момент, труден период, не се притеснявай, ще излезеш от него и ще видиш как това те е довело до следващото нещо. Така че, ако не знаете в какво сте добри, пробвайте много неща, това винаги е моят съвет. Бъдете любопитни, позволете си да сбъркате някъде, да пускате неща, части от живота си, които осъзнавате, че ви дърпат назад. Грешките в живота са уроци, не са смъртни присъди, не са нещо, което трябва цял живот да носим. Вече го споменах, но един от най-вълнуващите моменти в цялата ми история беше моментът, когато започнах първата си работа. Тя ме научи на толкова много. Какво означава работа в екип? Колко е важно да спазваш срокове? Дори как се пишат имейли? И най-вече колко е яко да работиш това, което обичаш. И ако се питате как да почна моята първа работа или още повече, къде, имам специално предложение, специална изненада за вас. Но първо трябва да се пренесем на едно специално място. Готови ли сте? 1, 2, 3. Едно от готините неща, които се случват тук за младите хора в България, е новата кампания на моите приятели от TELUS International. Твоята първа работа има значение. И да, това е част от техния офис. Нека ви разведа. TELUS International е международна компания, която се занимава с аутсорсинг. Например, едно от нещата е, че тук се оказва сапорт и се минават едни от първите апдейти за някои от най-популярните мобилни и десктоп игри, които всички ние играем. Също има билярд в кухнята. Компанията работи с над 50 глобални бранда и тук говорят над 40 езика. Плюс има и чил зона и можеш да си полегнеш. Аз се изгубих. Нарочно. Супер якото е, че можеш да работиш на гъвкаво работно време, което не ти пречи да учиш и работиш едновременно, а напротив, даже според мен ти помага. Защото практикуваш езика, който така не че вече се учиш. Oh, yeah. И ако до преди години не е имало огромен избор в това каква да бъде първата ти работа, е сега не е така. Избор има. Плюс получаваш такава гледка. И всъщност тук не е задължително да работиш с костюм, вратовръзка. На работа можеш да дойдеш дори с кецове. Според статистиката, над 80% от младежите в България искат да учат и работят едновременно. Но едва 20% го правят. Разберете как точно може да започнете работа тук на първаработа.com, където директно може да кандидатствате и да получите достатъчно информация за вас, вашите родители, всичко, което се случва тук, първаработа.com. Аз вярвам, че бъдеще има. Неща се случват и да си млад българин е готино и перспективно, точно заради ей такива възможности. Така че не се притеснявайте да пробвате различни неща, няма нищо случайно. Това беше всичко от мен и ако ще се занимавате с мода, не си печете тениските в кухненска печка. Ще се видим следващия път.